Според нашия турец ускорихме от 0 до 100 за 3,53 секунди. Добре, уважаеми зрители, добре дошли отново в нашия канал Local Rides. Аз съм Велко, там вътре Никола. И днес имаме привилегията да ви запознаем с най-новия, най-актуалния, най-модерния, най-изрудския, най-бързия сериен S63 AMG произвежда някога, а именно варианта 223. Ако следите нашия канал редовно, вие предполагам сте видяли вече, че ние имаме ревюта както на вариант Maybach на S-Class Devil 223, така имаме и вариант S580, най-обикновения в кавички вариант, който всъщност можете да видите ето тук и ето тук, където Никола ще ви сложи по едно линкче, ако все пак имате желание. Тъй като вече сме, дето се вика, сме правили ревю на тази кола, ще се опитам да ви запозная само единствено с това, което е различава от обикновените или по-скоро от другите 223. На първо място, естествено, това е супер агресивната предница, където има една уникална за AMG, за S63 AMG предна броя с едни много големи въздухозаборници, които реално са истински, т.е. ето тук може да бръкне човек и да си удари ръката в кулера, както и от другата страна. Другото различно нещо е тази решетка с такива ламели, която е типична само единствено за AMG моделите, която освен това е с много як тъмен хром, който надявам се с годините няма да почне се бели, както на по-старите варианти. Новост е, че тук нямаме стърчаща емблема, класическа емблема на Mercedes, а имаме емблемата на AMG от Affalterbach, която е много готина и която веднага ще ви подскаже, че това е истинско AMG. Радвам се, че тази камера, която аз така доста хейтнах в предишните ревюта на предишните два модела, някакси е интегрирана малко по-добре, но както знаете, това си е въпрос на личен вкус. Също така новост тук е и керамичната спирачна система, която е изключително брутална. За щастие няма нужда да я подгрявате, когато е по-хладно навън, защото тя си кове винаги без значение от метеорологичните условия. Разбира се, имаме едни много хубави, многоспицови 21 инчови джанти, разбира се, ковани, както повечето джанти на AMG. Продължавайки по екстериора, ще видите и тази емблема V8 Biturbo, която вече си е класическа за AMG моделите на S-класата, но отдолу има едно червено перформанс. Това означава, че автомобила е плугин хибрид, като на разположение имате 4-литровия V8 Biturbo двигател на AMG, генериращ 612 конски сили и 900 Нм въртящ момент. И плюс него имате електрически двигател на задната ос, който генерира 190 конски сили, като общата мощност на тези два агрегата е 802 конски сили и 1430 Нм въртящ момент. Мисля, че на всеки един човек биха му били предостатъчни. Това, което различава от нормалните S-класи, естествено и задната броня, която по-скоро в долната си част има тези много яки истински изпускателни, т.е. на крайници на изпускателна система и разбира се задължителния дифузор за автомобил, който може спокойно да си вдигне 300+. Като цяло ако наистина нямате набито... между другото само да покажа, че вече S63 AMG се изписва с червено фонче на фончето. Така че, да знаете, ако видите такава емблема, по-вероятно е да е истинско S63. Но като цяло автомобила много трудно би се различил от една нормална в кавички S-класа. Това, което най-вече го различава е и, че имате ето тази вратичка тук, която, разбира се, по-трудно се отваря по някаква причина,
където ще намерите чарджинг порта за AC ток само. За съжаление няма DC, но така или иначе батерията е с капацитет 13,1 кВт, което грубо казано ви дава някъде от порядъка на едни 30 км, но много е относително, защото в реалния живот винаги тези цифри, не винаги, а абсолютно винаги не са такива, каквито ги дават от производителите. Мисля направо да отивам отпред, защото мисля, че за всеки един от вас е по-важно как върви тази кола, защото все пак е 800 коня. Това е абсолютно най-мощната S-класа серийна, произвеждана някога в историята на марката. Мисля, че е един от най-мощните модели на Mercedes изобщо. Серийни. Подчертавам, серийни. Затова отивам аз направо на шофьорското място, където ще ви запозная малко по-подробно с нещата. Това, което първо ни посреща, е то много як карбон. Разбира се, може да си го поръчате и в кавички. Повтарям нормалната, защото в сравнение с този изрод 580-ката за мен е наистина една много легнала, много направо семейна кола, деца вика. Качвам се вътре и спирам ви занимавам с глупости. Това, което ни посреща, е този супер як, супер удобен, супер спортен волан на AMG, който отстрани е в алкантара и отгоре си е в естествена кожа напа. Естествено, тук има и двата, вече мисля, че задължителни за всяко едно AMG копчета. Основна разлика е, че тук що запалих автомобила и нищо не се чува. За съжаление, електрическият ни ренч е само 4 км, който все пак ще успее да ви покажа горе-долу колко как се движи само на ток, но само си сложа колана, че да ми изчезна тук половината минута. Фундаменталните разлики с нормалната S-класа и респективно Майбаха са, че имате меню Супер Спорт и Track Pace, като в Track Pace ти показва най-важните възможни неща, които можеш да искаш за едно пистово каране, нали? Track Pace, пак става въпрос за сериозната работа. Естествено, можете да си върнете и старата AMG анимация, която е в този вариант и най-класическата, която мисля, че нито един нормален човек с такава кола няма да гледа. Затова си пускам на така наречения Супер Спорт. Якото е, че дори на хедъпа, който в случай е малко по-бедняшки ни хедъп, т.е. по-обикновени, защото има един с наложена реалност, която е опция, но в този хедъп имате и този вид рейс изглед с една голяма скала на обортомера, както и естествено Супер Спорт и дори Track Pace. Това е. Аз друга разлика не виждам. Естествено, нали, говоря за дизайн и за функционалност. Тези педалчета, т.е. тези планки на скоростните отзад са малко по-големи, има ги отдолу даже, може да при по-спортно каране ви трябва да хванете от всякъде. И тук може да намерите ето тези две менюта, като в перформанс има толкова много информация, че аз съм сигурен, че няма един човек на този свят, който някога да обърне внимание на всичко това, което тази кола може да ви предостави на този дисплей в това меню. Ще ви дам само няколко примера. Актуален волтаж и ампераж, т.е. изразходване на батерията. Тъй като в момента сме на място, двата електромотора, защото това отпред не е точно електромотор, той е по-скоро стартера, който действа като електромотор, т.е. като един вид алтернатор. Когато върнете гъста, той зарежда батерията, което след малко ще ви покажа като карам. Тук може да видите градусите на амортисьорите, G-Force, на коя страна колата повече се е лашкала. Можете да видите информацията на двигателя с вътрешно горене, както и двигателя отдолу с т.е. електрическия двигател. Дори имате и IVC часовник в този му вариант. Не е, да, те са една доста сериозна швейцарска компания за много хубави часовници и доста скъпи, но в нашия случай той е виртуален. Явно тук имаме старт-стоп, който, нали? И така. Имаме и разход. Реалният разход на тази кола според Mercedes е 4,4 на 100 смесено градско, междуградско при нормално шофиране.
Аз карах градско и не градско при нормално шофиране, абсолютно нормално шофиране. Като си има преди, че днес е и неделя и няма трафик и това не е реалния разход. Малко 10 литра отгоре, но както казах малко по-рано отвън, никога не се доверяйте на официалните данни на производителите, защото те винаги лъжат. Тоест те мислят, че даже не го правят умишлено, просто реалният живот и тестовете, които те провеждат са умишлено или не, винаги се различават едни от други. Аз се връщам на поток от енергия, защото ми е любимото във всеки един хибрид, който го има, защото в реално време може да си гледам. Сега сме на режим Ready, т.е. колата практически е запалена, само че естествено двигател за вътрешно горене не работи. Между другото, всеки един път, в който палите S-класа, без значение нали AMG, Maybach или нормалната в кавички S580 или S400 дизел или така нататък, винаги е на комфорт по дефолт. Не знам защо. Вие трябва сами да си изберете един от в случая измежду хилядите начини да шофирате. Имаме 7 режима, като това е за така наречената поледица. Т.е. за сняг имате индивидуал, имате батери ход, това е режима на каране с един крак, т.е. с един педал. Т.е. вие няма нужда да натискате изобщо педала, защото, на спирачката, защото колата сама преценя спрямо тези пред вас, кога да отзад да пусте стоповете, сега вие натискате спирачката, но всъщност колата обира максимално кинетичната енергия и така презарежда батерията максимално. Това според мен е за ежедневно, за нормално каране е най-добрият вариант. Като естествено, когато сте на battery hold, можете да си избирате и вида на окачването и вида на задвижване, т.е. на агрегатите, но тъй като респективно сме на електрически режим, това тук за мен е абсолютно излишно, не знам за какво са го служили изобщо. За съжаление в момента не можем да караме Ел, защото батерията ни мина под 30% заради този лънч контрол, който ви показахме преди малко. Затова аз ще си го пусна на комфорт и на Moderate, защото не мога да избера електрик, защото пак казвам нямам батерия. Слагането на скорост, типичния по мерцедески, тръгваме и буквално първия метър усещам едно изключително директно отлепене. Тоест в момента, в който леко докоснете педала на газта, в този момент колата вече е тръгнала. Не тръгва, а тя вече върви. Едно такова странно чувство, което може би само единствено при хибридните и изцяло електрическите автомобили можете да забележите. Аз сега ще си върна ето това меню, което на мен ми е много любимо, защото то в реално време ми показва кое нещо какво прави в колата. Ето сега тук, що двигател с вътрешно горене загасна и сега съм само на електричество, като ето това респективно е батерията и тя дава ток на задния електродвигател, който ми задвижва колата. Имаме само 24% батерия. Много хора си мислят, че в момента, в който батерията се изтощи на максимум, то вие реално вече нямате 802 конски сили, а имате 612. Да, обаче, тъй като автомобила се продава като такъв с 802 конски сили, той е длъжен винаги да разполага с тази мощност. Затова, когато вие шофирате по нормален начин, разбира се, и не давате много газ и не използвате много голяма част от електрическата енергия, двигателя периодично се самозапалва, не буквално, и дава електричество на батерията, която пък задвижва автомобила. Тоест, реално погледнато, в голяма част от шофирането при нормални условия, както в момента, двигателят и скоростната кутия на колата изобщо не задвижват колелата, а зареждат батерията, която дава ток на електродвигателя, който ви задвижва колата. Разбира се, това става коренно различно, когато аз дам на спорт или на спорт плюс. Само да го махна. Тук, както виждате, двигателя моментално и скоростната кутия светнаха оранжево и в момента, в който аз леко дам газ, виждате как те пренасят цялото си усилие, като включват и мощността на електродвигателя. Разбира се, идва и момента, в който ако по цял ден карате на някаква писта или нещо такова, все някога това електричество ще свърши, но именно заради това батериите и капацитетите на батериите винаги са в нетна и брутна стойност. Тоест, нетна стойност е
тази, която ви пише, че има тук. А брутна е реалната стойност. Винаги една батерия, особено литиево-ионната, извинявам се за кочината, която някой е изкарал тук, но все пак се намираме в селски регион. Когато вие виждате, че тук пише 25%, това реално означава, че някъде вътре в тази батерия винаги има едни минимум 5 до 10% електричество, защото литиево-ионните батерии са така направени, че ако те загубят цялостния си на 0% останат, абсолютно 100% и се изхъбат и изчезне всичкото електричество от тях, те стават практически неизползваеми. Така че можете да бъдете спокойни. Почти винаги, да не кажа, много зор трябва да дадете на тази кола, за да стигнете до момент, в който вие реално ще бъдете само с 612 конски сили. Това, което също така ми прави много голямо впечатление, защото това преди всичко е S-клас, е, че возията, когато сме в комфортния режим, е много приятна. Тоест, не се разбира по абсолютно никакъв начин, че това е някакво AMG. Билото 63. Да, има много особено в сравнение с Maybach, естествено, има едно малко повечко друсване, но убеден съм, че 99% от хората няма да фанат никога разликата между возиите на тази кола и на, може би да кажем, айде, по-обикновената версия на S580. Друго нещо, което моментално естествено прави впечатление и просто няма как да го игнорирате, защото всеки един път, в който вземете един завой малко по-бързо, а тук нещата стават много бързо, но не се усещат. Примерно не е като в Тесла да ви щупи врата и да усещате една много мощ, една много рязкост. Тук нещата стават едно пак бързо, но в същото време някакси по-лъжерно, по-едно... Не знам как да го опиша, просто малко е парадоксално, но примерно, ето точно тук на този път, в обратната посока, карах с 60 км в час зад един трактор и реших да го изпреваря, нали? Давайки така нормално, бих казал, газ на педала на газта. И изведнъж се озовах с 160 км в час, без въобще да разбера кога съм ги дигнал. Така че тази кола трябва да ви накара да сте много по-внимателни, когато шофирате, защото тези 802 конски сили наистина и 1430 Нм не се усещат така, както звучат. Може би защото колата е близо 3 тона, именно заради тази хибридна система. Може би защото все пак е една лимузина. И е редно нещата тук да са малко по-сетъл, нали? Малко по... да не ти чупи врата в завоите, да не ти чупи врата на ускорение и на спиране. Но въпреки това да ти предоставя един много сериозен перформанс. Изключително сериозен перформанс. Особено за лимузина. Хубавото е, че завиването естествено, като във всички почти 223 вариант S-класи, отзад също участва и завиването на задната ос, което в нашия случай е до 4,5 градуса. Мисля, че това е максимума за S63 AMG по някаква причина. Предполагам заради широчината на джантите, не съм много сигурен. Може би вие знаете по-добре от мен, може да ми кажете долу в коментарите. Но е факт, че въпреки, че с малкото завиване, защото S-клас и Maybach имат опция с 10 градусово завиване на задните колела, тъй като ние сме с малкото завиване, ето този завой го взимам с 82 км в час и въобще не се случи нищо. Абсолютно никакво странично накланяне, абсолютно никакво усещане във волана, че по някакъв начин, даже той самия волан е толкова директен, че аз буквално с милиметри като го преместа и колата завива. Сега малко камикадзите има тук, мисля, че разбрахте, че сме в селски регион. Това, което се опитвам да обясня, е, че това е едно истинско AMG. Има динамиката, има агресивността, но в същото време е една S-класа. Има го лукса, има го комфорта, има го обезшуменето. Нарочно не се качих отзад, защото наистина няма нищо интересно отзад и няма какво да ви покажа реално, защото този специален автомобил, както и мисля, че повечето бъдещи и повечето останали всъщност S63 са направени за техния собственик да си ги кара, а не да го возят отзад, което малко леко ми губи смисъл в тази кола. Аз мисля, че това го казах и в нашото ревю на
W222 Facelift S63, който ето тук може да видите. Малко ми се губи смисъла в една супер спортна лимузина. Наистина не го схващам. Просто, нали, окей, много върви, много е луксозна, много е всичко, обаче в края на деня отзад никой няма да се вози в тази кола. И се губи смисъла да е S-класа. Не знам дали се изразявам правилно, ме разбирате правилно. Надявам се да ме, ако не, можете все пак в коментарите да ме опровергайте по всяко време. Винаги съм отворен за някакъв вид дискусия, ако не съм прав за нещо. През цялото време, в което ви говоря всички тия неща, колата постоянно си менажира енергиите, т.е. откъде, колко, какво взима и за какво. В случая пак сме на електричество, въпреки че сме на само 22%. Сега, ако натисне ето това копче, и тук се появява едно акумулаторче, което ако го въртне е така, както виждате и на дисплея, това е степента на сила на рекупелацията на на кинетичната енергия. Тоест, когато сега ще върна гъста умишлено, за да ви покажа как този задния мост ще светне, оп, и веднага започва да зарежда батерията, която пък, като дам леко газ, вече си му връща енергията. Това е една изключително сложна система, изключително трудно направена и просто това си говорихме с Никола на идване, просто не знам какво ще става един ден, когато тези автомобили станат на 5-10 години и започват да се развалят. Наистина не знам кой може да ремонтира тази кола. Като извод, аз мисля, че бях ясен. Колата е перфектна, истинска S-класа, истинско S63 AMG. Може би малко претрупано от към технология, от към глупости, но все пак на кого му пука, при условие, че имате 802 конски сили и 1430 Нм обща мощност между двигателя с вътрешно горене и електродвигателя. Ако ви харесва това, което правиме, моля дайте ни едно лайкче, може и да станете наш абонат, ще бъдем много благодарни. Това е от нас за сега. Чао!